Здравейте хора здравейте всички, които ни гледате и избери си герой. Хайго! Тоя? Да. Добре, окей. И сега играем Mortal Kombat. Каква е тази... Каква е тази жена по дяволите? What the fuck, аз съм с някаква кучка тук. А ти си с... Хикруле, такъв е. Дан. Аре, ела. Добре, не мога да се нацелиме тук. Аре, умри де. Дяволите. Ще стана. Не натискай шпацията. Това дългото коше не го натискай. Ти някак си направи някаква статуя и като мина покрай, като не съм далече от нея, ще ме замрази. Или ще можеш да ме удариш. Ти няма ли да умреш? Умря! Само да наместя камерата. Тук не мога ви дам кой дойде. Никой не дойде още. Няма и да дойде никой. Ние да си играме тук, кой иска да иде. Само така ще бия. Уау! Това беше яко. Добре, некак си те взимам и... по дяволите просто не знам. Той? Да. Окей. Некак си те взимам и те ударам в коленото. Което е доста готино. А тази жена мускулеста цицките... На тази жена мускулеста цицките и все едно е някакъв мъж. Все едно направо ни се отбелязват циците. И победа. Това е готино. Крик, копхтава. Не знам. Не знам, мама, аз те взимам некак си и те ударам. От коляното. Искам пак да го направя. Чакай малко. Але! Избегнах ти гадната атака. Леле! Обаче това не можех да го избегна и... Шлак. Шива се казвам. Шива. А моя? Бех на чисто малко кръв помежду другото. Аз игра с моят любимец, Скорпион. Ти с кой ще играеш? Всяки късъм. Той. Той той гаден е. Але, Скорпион срещу... Как му беше името на това? Кинторо. Леле, колко кръв ми свали този буклук. Кинторо е гаден. Не може да ме нацелиш. Ама това Кинторо, ако ми нацелиш тази кръв как си трябва... Аре, рипни бе, боклук. Стига си го натискал от шпацията. Не натискай, така си увеличаваш кръвта. И не е равностойно. Нищо, че ти си с 1000 пъти по-силен герой. Пак мога да те бия само така. С кой герой да си зависи от човека? Разбираш ли ба? Сега си... Але! What the fuck? Що го правиш това? Защо не ти помага? Ай, чакам те. Хая! Тига! Това е забавно. Бати, кай нещо и ти? Лили! Че ми биеш демидж като на... Стига си го увеличава тази кръв. Гадно е.
Добре, дами и господа, явно ще пуснем на пауза, защото има малък технически проблем с телефона. Върнахме се, оправихме, може би техническия проблем. Не знам дали сме го оправили. Пак я натискаш тая шпация, бе, тоси. Ако вие не знаете какво е шпация, означава Space. Пелка, какво е? Ами удай дългото копче. Аз стига си го... Леле, майко! Не! Ето нормално, виж къв си. Хора, може би тази битка точно не ви е толкова интересна, но само това е единственият начин да го победя. И това е втори рунд. И още един удар! Победа! Скорпион. Win. Victory. Битка. Трета. Трета, фаталния удар. Фаталният ти удар ще почека малко. Защото ще те победа. Леле, я да се мръдна. Как ме блокира? Леле, майко. Спейса е да върнеш времето и да си увеличите кръвта и на двамата. И пак се връща от 99-та секунда. И сега сме почти на еднаква кръв. Надявам се просто да виждате добре, защото... И обаче този дъжд е малко стресиращ. И ето защо виждате, че само му скачам. Ето защо, вече разбрахте ли? Защото удара му на два удара и ме е свалил. Ето сега още един удар направили. Просто съм мъртъв. Аз няма да му позволя. Ей, победих. Добре, хубаво. Разгледай, аз ще съм с 100. Аз? Не знам ти, ама аз съм 100. 100 ли си? Не. Чакай, не мога меча нагоре. Той як. Аре, дай. Тоя. Или? Тоя. Да. Еле, дами и господа, и сега гледайте битка на гигантите. Обаче аз съм тоя отдясно. Обаче това моя би трябвало да е по-голем и да му бие повече демидж, обаче бият еднакъв. Какви са твоите специални техники, къде ги правиш? Не как си. Като тая. Бих. Чекай да рипнем. Да, смешно. Та битка на гигантите просто е уникално гадна, защото и той ме бие възможно най-гадно. Но, победа. Уоу, Китаро. Сега да не сме на гигантите, аз ще съм си с Скорпион пак. Аз знам кой си път. Аз ще съм с Скорпион. Къде съм аз? Некъде. Къде той е твоя любимец? Дай го. Моя любимец е Скорпион. Леле, майко! С тоя ли искаш да... По дяволите! Не, и той Добре, колкото и да е слаб, моя приятел до мен просто е уникално гаден с този герой. Как е с така осот? Кое е с опашката? Да. Не знам. Не Не мога да ти казвам, така ще ме биеш. А не трябва да ме биеш.
Искам знам. Нещо ми стана на контролите. Не, горе-долу ги знаем техниките. Дяволите. Леле, как ме фана? Аре, Скорпион, трябва да биеме пич. Тани! Да. Ти играеш с милион пъти по-силен. Ге! Няма, ще връщам време. Не знам защо обаче са го сложили това за връщане на времето, не е много яко. Просто помага на по-слабия герой, не играч. По-силният играч съм аз. Ама по-силният герой е оня там. Монтеро! Кентавра. Мотаро, не Монтеро. Това име е Монтеро, за първи път го чувам. Сега който бие този рунд, той печели. Така. Ей, ще стане. После аз ще играм да покажа на хората как... Добре, би ме, аре. Не ме биеш. Как ще ме биеш? Тани! В следващия епизод, хора, ще ви покажа как аз играя с тоя и му знам една техника, която бате не знае. Аз му викам бате, защото иначе ми е братовчет. И... не! Удари ме. Да, и се пробвай от още по-далече му удариш. Нищо, аз сам си паднах. Добре хора, това беше в крайна сметка за този епизод и ще се видим в другия. Чао!